Здравейте на всички, аз съм Илона и днес ви вземам с мен на тръпче до Пловдив. Решихме да се спретнем женски уикенд в Пловдив, като сутринта започна с бързане за трамвая, за да не си изтървем влака и красива гледка на изгряващото слънце. Решихме да свършим и малко работа, но тъй като бяхме доста сънени, през повечето време просто си говорихме. Хапнахме си грозде, полюбувахме се на гледката и започнахме да гледаме един доста интересен филм. И най-после пристигнахме. Two hours later. След като си оставихме багажа, дойде време и малко да се поосвежим. A few moments later. Ajde, давай. Ало, слънчице, моля, покажи се на децата, слънчице, топло усмихни се. Сега ще хапваме бисквитки с манго и бял шоколад. Ескир. Протеина И ми. обесени ядки, и чия семена, и мляко, и да. Е са като цветенце. А това е метиченката. Сладко. Айде, вземайте. Бани. Също ще взема косата. О. Много са вкусни. Да. 10 от 10. Добре. Рецептата долу в описанието ще има място, къде да я намерите. Ще сложи твоя профил. И gracias. Да. А сега е време за обяд. Да. Време за разходка. Ох, то спички причи. Айде бе, минавай. Ох, много мразя такива хора, дето ми се бутат където не ги искам. Това ще го оставя със звука. Снакнахме с любимите си протеинови барчета и дойде време за разходка из Стария град. А докато си почивахме в Starbucks, аз реших да играя малко на Duolingo. Време за пазар! Да. 2 hours later. Сега ще си правим фалафели. Снимаш ли? Да, май. О, Боже. Айде пак. Готвим.
Muy bien. Сега ще правим фалафели. Мерси, че го повтори. Да, ако не разбрахте, сега ще правим фалафели. Ето ни аз вместо рецептата за фалафелите в предното видео. И сега, докато чакаме фалафелите да се изпекат, ще си направим козуначен кекс с пистачио и бял шоколад. Тук виждате кадри как бием тестото общо 100 пъти, за да изкараме въздуха от него. A few moments later. Вашият коментар за целия процес. Страхотно, много вдъхновяващо, много зареждащо, много хубаво, много съм гладна. Много добре, много забавно, интересно и много вкусно. Много приятно занимание, малкото късно, но с добър резултат. Какъв е вашия коментар? Да ям и да си ходя. Първо да спиш, после да ядеш, така ли? Да, първо ще ям, после ще спа, после ще си ходя. Да спа. 10 от 10 експириенс. 11 от 10. Рецептата за козунака ще качим утре в нашите Instagram профили, така че ни последвайте. Линкът е долу в описанието. One eternity later. Лека нощ! А ние го записваме. The next day. Неделната сутрин започнахме с разходка на гребната в Пловдив, тъй като това е едно от любимите ни места за разходка, когато сме на гости на Петя. А после дойде време и за закуската. Добро утро на всички! Както видяхте, сутринта се разходихме на гребната и сега е време за закуска, която е скир с гранола, плодове и тахан. И всички сме много гладни и в момента ме чакат, така че отиваме да хапваме. Много ни е зле, държат ни гладни и ние стоим и се занимаваме с това. A few moments later. Нов ден, нов фал.
тази храна заминава. Защо? Снимах се. Малко я изпусна. Просто е разочарована от живота вече. Аз защо го пазих в колата толкова? Не знам. Аз ще продължавам да ви се оплаквам. Част 1555, те продължават да снимат. Аз продължавам да стоя гладна. Не е добре. Two hours later. И след като се прибрахме, е време за обяд. Тръгваме! За съжаление, колкото и да ни се искаше уикенда да свършва, дойде време да се запътваме обратно към София, но се радваме, че се връщаме заредени с много положителни емоции и честно казано, ние сме щастливи където и да сме, стига да сме заедно. Така, един лайфхак за хубави снимки. Това е преди да си изчистите ето така с блузката лекичко камерата. Ето преди и хоп след. И да, чудесно. Това е. Кацнахме! Вече сме обратно в София и дойде време да сложа край на този влог, като искам се надявам той да ви е харесал. И ако е така, може да се абонирате за моя канал с камбанка, за да не изпускате бъдещите видеа, както и да ни последвате в Instagram, профилите ще бъдат долу в описанието. Бай! Какво да рейкна?